Здравейте, аз съм Габриела и за вас съм подготвила един безценен подарък. Това е ежедневна настройка, която ще ви помогне да програмирате както съзнанието си, така и подсъзнанието си, за да привлечете пари и финансово изобилие. Най-добрият начин да постигнете това е като в продължение на поне 21, 30 или 40 дни слушате тази настройка. Тя ще повлияе на вашето съзнание, а после на подсъзнанието ви, за да изградите правилните финансови вярвания и програми, които ще променят живота ви. Всичко се случва според нашата вяра. Затова тези афирмации са изключително важни. Нека да започваме. Отпуснете се, поемете дълбоко въздух и издишайте. И повтаряйте след мен. Имам всичко необходимо, за да реализирам своите най-дълбоки желания. Парите идват при мен лесно и без усилия. Заслужавам да бъда щастлив. Успехът ми е неизбежен. Моите цели са постижими. Имам пълното право да бъда богат и да живея мечтания живот. Всяка година постигам значителен напредък в своето финансово състояние. Аз съм богат и успешен човек. Благодаря на хората в живота ми за приноса и към моя личен финансов успех. Вселената сега и винаги ме дарява с изобилие и богатство. Аз съм богата, щастлива, успешна и просперираща личност и напълно заслужавам това. Винаги имам повече пари, отколкото ме е необходимо, за да изпълня своите най-съкровени желания. В живота ми постоянно навлизат положителен паричен поток. Заслужавам да имам стабилни суми пари в банковите си сметки. Аз съм финансово независима и свободна личност. Моите доходи се увеличават непрекъснато, докато работя, почивам, спя и се забавлявам. Осъзнавам, че съм богат и щастлив човек. Получавам удоволствие от всеки финансов просперитет и с радост го споделям със света. Моите доходи постоянно се увеличават и аз съм доволна от своето финансово положение. Съпротивата ми към просперитета напълно изчезна. Заслужавам финансово изобилие и материална стабилност. Осъзнавам, че всеки човек, включително и аз, може да бъде финансово свободен и много богат. Точно в този момент трупам огромни парични суми. Заслужавам да бъда човек, който разполага с големи суми пари. Моят ум постоянно генерира успешни и печеливши идеи, които ми носят още повече пари. Огромен поток от изобилие се стича в моите ръце. Аз съм успешен човек, защото знам точно какво искам да постигна в живота. Аз съм изключително успешен и финансово независим човек, защото мога да поискам от Вселената всичко, от което се нуждая. Живея и действам така, че генерирам голямо богатство в живота си. Аз съм успешна във всичките аспекти на живота си и се радвам на изобилието, което ме заобикаля. Благодарна съм на света за това, че съм заможен и успешен човек. Заслужавам и осъзнавам, че заслужавам всички пари,
които идват при мен. Винаги получавам огромни суми пари, защото ги заслужавам. В този момент мога да направя това, което обичам, и всеки миг от живота ми е изпълнен с магия и чудеса. Постоянното сбъдване на моите желания ме радва във всеки един момент. Слава Богу, осъзнавам, че съм на правилния път. Аз съм на чудесен житейски път. Работя това, което обичам, и получавам достойно възнаграждение за труда си. Всичко необходимо и вълшебно се случва в живота ми точно на време. Живея в прекрасни настоящи моменти и забравям всичко негативно. Всеки ден от живота ми е изпълнен със смисъл. Аз се потапям в потока от успех, просперитет и финансово изобилие. Позволявам се да притежавам най-качествените неща в живота си и се наслаждавам на тях с благодарност. Радвам се, че постоянно увеличавам доходите си. Обичам парите и те ме обичат. Имаме взаимна любов. Парите са чудесни, а аз не се съпротивлявам на богатството, което ме преследва. Обичам да бъда богат и успешен човек. Златната мина в мен привлича още повече богатства. Парите идват с лекота в моя живот. Вярвам, че съм магнит за пари, привличаш богатство. Имам пълното право да бъда финансово стабилен и независим. Работя мечтаната си работа и тя е изключително добре платена. Обещавам си винаги да бъда финансово осигурен. Преодолявам вътрешната си съпротива към просперитета и доходите си. Лесно печеля много пари. Лесно генерирам различни потоци доходи, част от които остават за мен и моите нужди, а друга част служат за сбъдването на моите мечти. Осъзнавам принципите на богатството и избирам начин на мислене, който ме води към просперитет. Печеля желаната сума пари на ден, седмица, месец и година. Моят ум създава продуктивни мисли, които изграждат процъфтяващ свят. Финансовите ми приходи растат всеки ден и това ми носи голяма радост. Аз се отнасям позитивно към парите. Те подобряват качеството ми на живот. Уважавам и обожавам парите, а те винаги са с мен, в портфейла ми и в банковите сметки. Обичам и ценя парите за това, че ми позволява да живея качествен живот и да притежавам прекрасни неща. Чудесно е да имам много пари. Прекрасно е да имам огромни суми. Големите пари ми позволяват да се наслаждавам на всеки ден. Животът ми е отворен за финансов просперитет и благополучие. Получавам това, което искам от Вселената и имам пълното право на финансова свобода. Освобождавам се от ограничаващите вярвания и създавам ново, положително мислене за парите, които неочаквано идват при мен. Благодарна съм на Вселената за изобилието, което лесно и бързо навлиза в живота ми. Приемам парите, които ми дава Вселената, с благодарност. Радвам се на неочаквани източници на доходи и обичам да споделям благата си с хората около мен. Колкото повече пари имам, толкова повече мога да помагам на другите и да споделям изобилието си. Приемам всички пари, които идват към мен, независимо от тяхното количество. Парите идват лесно и в достатъчно количество. Вселената ме обича и ми дава всичко, което искам. Късмет, богатство, любов, здраве, успех във всички начинания.
Готова съм да приема потока на финансово изобилие от Вселената точно сега. Винаги ми върви в работата. Вселената е изобилна и ми дава толкова пари, колкото искам, точно когато имам нужда от тях. Наслаждавам се на финансовия си просперитет и разполагам с достатъчно пари и енергия, за да постигна всичките си цели. Изобилието идва лесно и бързо в живота ми. Отварям се за нови възможности и се радвам за тях. Аз съм магнит за късмет и успех. Благодаря на Вселената за всичко в живота ми. Това беше практиката, скъпи приятели. Не забравяйте да се върнете утре и да слушате отново тази настройка, защото тя ще промени вашите невронни връзки, а скоро ще започнете да усещате ефекта ви. Пожелавам ви вълшебен ден и очаквайте още полезни материали.